земята и раздал напред благата, останала му шепичка земя. Пазил си я до последно, тя била му много ценна, дал името България. Сложил най-добрите хора с най-красивата природа и благословил я за това. Няма никак по земята по-красива и по-свята от любимата България. Двор, ограда китна, бели стаи, весел звъничи. Нашето училище това е. Още отдалеч личи. Честит 155 годишен юбилей, родно училище, Свети Кирил и Методий, село Коново. Съградено с любов от нашите деди, раздаващо знания и умения, учещо на родолюбие децата на селото тогава и сега. Бъджи училище, бъджи, бъджи на векичи. Бяха далечните 1955, 56 и 57 година на миналия век. В китното новозагорско село Коново през тези 3 години се родиха много деца, защото тогава нямаше демографска криза и младите хора живееха, работеха, раждаха и се грижаха за децата си на село. В първите ни детски години ни отглеждаха нашите баби и дядовци, а родителите ни работеха на полето или в близкия град. На детска градина ни записваха само през лятото. Тя се помещаваше в физкултурния салон на училището, който през останалите месеци на годината беше нужен на учениците. Сега в селото има детска градина с 3 блока на 2 етажа с топла връзка, но в нея за жалост има само една група. За повече няма дечица. Физкултурният салон до днес го има като сграден фонд в двора на училището, но е неизползваем. Дойде времето, когато и ние трябваше да прекрачим училищния праг. Венецът, който лятото изплете, за да посрещнем с него есента, високо над училището свети пред първия звънец на песента. Такава е орисията българска. Прегори ли вършитбения прах на август и тръгнат ли на юг ограмотените млади щъркелчета, у всеки от нас се обажда по едно училищно звънче. Той е дошъл от паметта на кръвта ни. Нашето азбуки е онова магично, благословенно камъче, което носим по чезика още от люлките си и което ни е спасявало и въздигало по билото на света. Първият учебен ден и от други народи е празник, но нашия е различен и всенароден и някога, и сега, и утре. Този ден е възкресението на знанието и науката. Където и да се намирате, веднага ще научкате пътеката към школото. По нея през 1962, 63 и 64 година тръгнаха и малките азбукарчета от село Коново. Уловени плахо за сигурните ръце на младите майки, те крачат натам, накъдето всяка година са тръгвали бащи и дядовци през столетията, за да оцелеят имената ни, и буквите ни, и вярата ни. Погледнете към бялата сграда. Тя е окъпана в цветя и слънце,
а пред широките й порти чакат учителите и приливат сърцата им от щастие да посрещнат своите ученици. В Коновското училище господин Тодор Терзиев посреща набор 1955. На следващата година госпожа Янка Караманова посреща набор 1956. А за набор 57 училищното ръководство с директор Желязко Малчев е подготвило изненада. Тя ги посреща не госпожа, а господин Джиньо Жеков. Нашите учители бяха благи хора. Сричаха с нас и ни научиха да четем. С много любов държаха малките ни ръчички и ни научиха да пишем. Не по-малка е заслугата им, че успяха да направят от нас добри приятели и задружни класове. По техните крила бяхме до 4 клас. Дойде времето, когато трябваше да преминем в прогимназиалния етап на училището. Там наши класни ръководители бяха господин Колю Трифонов, госпожа Мария Жечева и господин Стоян Барамов. Всичките ни учители бяха знаещи и можещи хора. Никой от нас не ги е забравил. Еленка и Колю Трифонови, Светийка Малчева, Радостина Колева, Анка Топалска, Митка Гинчева, Калинка и Тодор Георгиеви, госпожа Симеонова и още. По това време закриха прогимназиалния етап в съседното село Младово и учениците дойдоха в нашето училище. С тях пристигна и госпожа Станка Далева, която бе класен ръководител на 7 А клас, а 7 Б пое госпожа Еленка Трифонова. Посрещнахме новите ученици от Младово и бързо станахме приятели. Най-хубавото от всичко бе, че всички паралелки бяхме неразделни. Смело можем да кажем, че бяхме гръбнака на всички учебни, културни и спортни прояви в училището и в селото. Ние участвахме в олимпиади. Бяхме хористи в училищния хор под ръководството на Колю Трифонов, а по-късно на Тодор Георгиев. Свиряхме в духовата музика, водени от госпожа Зубенкова. Ние бяхме рецитаторите на Мария Жечева. Ние бяхме баскетболистите, волейболистите, футболистите на Тодор Станев и Иван Златев. Донесли немалко купи в училищната спортна витрина. Ние изнесохме големия концерт-спектакъл, посветен на 100 годишнината на училището. Голяма част от нас бяхме членове на дружинния съвет под ръководството на Турвка Стайкова и по-късно на Лиляна Русева. Годините се изнизаха и отлетяхме от родното училище, от родното село. Записахме да учим средно образование в различни градове – Нова и Стара Загора, Сливен, Ямбол, Бургас. Виждахме се през ваканциите, разказвахме преживяванията си. Някак неусетно отлетяха и тези години. След това някои започнаха да работят по специалностите, които бяха усвоили, друга част бяха приети студенти, трети създадоха семейства. Разпръснахме се в по-далечни градове и все по-рядко започнахме да се виждаме на село и да се връщаме към миналото. Някои от нас бяхме гости на 120 годишнината на училището. Тази година и на неговия 155 годишен юбилей. Някак постепенно изтъня връзката на нашето приятелство. Крайно време беше тези пораснали, посивели, помадрели, малко понаедрели момичета и момчета да намерят начин да се съберат и да върнат като на филмова лента старите детски и ученически спомени. Сега между нас има доказали се в своята професия специалисти. Земеделци, шофьори, електричари, техници, лекари, учители, инженери, строители, командири от българската армия и още и още. Някои от нас, както и голяма част от нашите учители, напуснаха земния си път и сега са в друго измерение. Мир на праха им. Да пинем по глътка за покой на душите им. Не сме и няма да ги забравим. И ето ни днес, тук и сега, ние се събрахме да отпразнуваме
155-та годишнина на нашето училище. Скъпи съученици, приятели, благодаря, че приехте поканата и успяхме да осъществим тази среща. Нека си пожелаем заслужен отдих, много положителни емоции, слънчеви и радостни дни с внуци, семейство и верни приятели. Бъдете живи и здрави, щастливи и обичани. Мили момичета и момчета, нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино за приятелството. На здраве! Създавал Бог земята и раздал напред благата, останала му шепичка земя. Пазил си я до последно, тя била му много ценна, дал и името България. Сложил най-добрите хора с най-красивата природа и благословил я за това. Няма ниде по земята по-красива и по-свята от любимата България. Седнал Бог и се зачудил, всички други ще завидят, трябва още нещо тук да дам. Сила в сърцата мъжки и добри жени в къщи, да се брани то с народ и сам. Сложил най-добрите хора с най-красивата природа и благословил я за това. Няма ниде по земята по-красива и по-свята от любимата България. Сложил най-добрите хора с най-красивата природа и благословил я за това. Няма ниде по земята по-красива и по-свята от любимата България. Сложил най-добрите хора с най-красивата природа и благословил я за това. Няма ниде по земята по-красива и по-свята от любимата България.